съжаление, нещата са малко зле, но има един абониран, който винаги си взима медалите. Семир Осман е на първо място. Семир, къде става? Браво! С 70 точки има 4 костура. Заповядай, наградите. Значи получава купа за първо място, ваучер за подаруване от магазин Котвата и Фишинг Зон за 100 лева. Да? И един стол. Бати, вижди! Забравиш да не забравя. Да. Имаш безплатно обслужване на макара от Юмер Рейв. Само една или ще? Моля? Само една макара или ще? Да. Браво! Второ и трето отива джакпот за следващия път. Натрупване на джакпот. Сега, което е за най-голяма риба. Стилиян Пашов. 75 см бяла риба. Кугур от Twitch 28 Max. Amca dur oğlum. 50 kilometre zapıntı yap beni. Uzman canım istersen hani bir balığa gitmeyeceğim bir zamanda. Getir makaranı. Açalım hani işini problemi yoksa makarada ileride getir. Ya tamam bende 2 tane dayım var onlar baktıracağım. Ne istersen. Abi bir tane hepsini getirme o. Hayır hayır. Първо, на трето място от лодка. Лютви Мустафа. Браво! С 225 точки общо. Майсторите се знаят. Той получава купа и кугур. От Twitch Max пак. Başkası yok ama bıraksam falan. Şeyler kaldı. Bıraktan kaldı. Gitsin artık magazine. İyi. Hatıra olarak kalsın. Bravo! Bravo Lütfü abi. На второ място и други от фаворитите, Юмер Рейв. Браво! 282 точки. Той получава... Какво получава? И ще му обслужим ние макарите. И макарата му ти оправя. Кубура от Twitch Max, шапката от... Фишинг Зон. Браво, бракет! Макарите сам си ги обслужва той. Аз ще го обслужих в магазина, И няма. шампиона Велизар Хаджиев. Браво! Браво! 322 точки. Майстора днеска. Обратния. Ще на обратно сложен. Силикона на обратния. Да. Велизар обратния. И Фишинг Зон. И естествено GFC стол от Фишинг Маркет. Браво! Браво! Смисъл не тук. Някъде. За заребяване. Това е предмет на награда Няма някакси, може да държиш. тъй като не е Има парична. достатъчно събрани пари, така че Може да я подариш на някой, който може да е в магазина и да пазари от 100 лева. но там е финал, пари, тук е друго. Въпреки всичко да подари. Браво! Браво! Много благодаря. Аз викам да се съберем всички да Да, една обща снимка да направим.